Днес съм водеща на Златните патка. Церемония, която се провежда за 8-ма година в бар Петък. На здраве, сипали са ми едно просеко. Церемония, която награждава най-отличените млади български музиканти в няколко категории. Бях изключително щастлива и естествено приех предизвикателството. Кмета няма да дойде. Значи господин Терзиев. Може ли такова нещо? Чаках ви с нетърпение тук да ви попитам за това дали ще направите метро до Кокаляне. Не дали, а кога? Въпросът е кога, не дали. Искаш да кажеш, че ти сега от нас на такова някакъв дивиденд ще извади? Но много ясно, че ще извада. Аз защо толкова години го вода, това няма никакъв дивиденд. Не е вярно. Колю, ако искаш можеш на един курс да дойдеш при мен и ще науча на някакъв. За YouTube ли? Не, за YouTube нищо не разбирам от YouTube, даже и видеото не мога да си кача. И казваме, за Метал Пате искаме да поканим на сцената. На сцената заедно с мен Никола Стоянов или просто Колю. Може би го познавате от сериала Революция Z, а вече е млад режисьор и въобще е човек, който се занимава с изкуство. И ти ще кажеш, а сега на сцената посрещнете водещата тази вечер Виктория Терзийска. Ще го кажеш ли? Ще го кажа, но не така. Добре, да по друг начин. Ако искате личното ми мнение за най-добрия гримьор в България, ето това е Алина. Съвсем случайно работих с нея по време на снимките на сериала "Къде е Маги?". Тогава аз бях самоотвержената полицай Павлова, а Али беше отговорният гримьор в сериала. И от нищо правеше нещо, защото тогава продукцията нямаше почти никакви гримове, тя ни правеше толкова красиви. И сега за мен тя е единствената, да знаете. Юто си. Изключително готин човек, изключително голям професионалист и си останахме приятелки. Някак си близки по душа, характер и светоусещане. Тая сутрин децата са ме взривили. Направо стаите им бяха като въртоп от вещи и всичко ей така. Играли си били на детски кът. Свикам сега, то е детски кът. Направо ги взривих. Сега слагаме и спиралата с еднократен апликатор. Така, момичета, когато си слагате спирала. Тук в момента сме прияли, тя е топ гримьора в България. Винаги спиралата се слага с еднократен апликатор, защото е много по-хигиенично и сега ми го нанася на божествената мигла. Али си направи свой собствен козметичен бранд с няколко продукта готови вече в него. Единия се произвежда във Франция, четките се произвеждат в Италия, нали? Да. Ловалин се казва, нали така? Да, сега ще сложа да го видим. И сега ще го видите на моите устни. Виждате, студиото на Али е много приятно, мирише на хубаво, всичко в бяло. След малко ще видите къде ще се преоблека и какви условия са ми създали от бар Петък да се чувствам истинска звезда. Въобще е много добри. Но знаете ли защо приех всъщност? Първо, защото Радо и бар Петък, според мен, налагат една малко по-различна визия за българската музика. Сега ще видите, че няма да спечелят тези стандартните изпълнители, които печелят всички награди, да речем, на БГ Радио. Тук има много млади изпълнители, които започват своя творчески път. Ще видите на сцената, ще излязат едни уникални, днес ги слушах на саундчека, много готини млади хора. Любимата ми е Женика или Геника, не знам как нарича себе си това момиченце. Казвам момиченце, защото тя току-що е станала на 15 години. Сама си прави парчетата, още е много сурова, но има изключителен глас. Точно това ми харесва в церемонията и затова се навих да участвам, че се дават шансове наистина на млади творци да получат готина награда, да се зарадват, да са щастливи от това, че са постигнали нещо. В същото време да си изпеят парчетата, да ги видят нови хора. И знаете вече, общо взето с интернет и всички възможности, които има, светът е едно неограничено пространство. Нищо наистина никога не се знае. И ние като стартирахме, беше много готино, беше много истинско. Сега имам чувството, че много от младите хора започват да се занимават с музика просто защото искат да са известни, което е най-тъпото нещо. Винаги се усеща, когато един творец
го прави от сърце и го прави заради музиката. И съм сигурна, че днеска тези тримата творци, които ще ви покажем младите, те се наричат новоизлюпените патета на церемонията, ще видите, че наистина ще ви направят впечатление. Ето това сега е продукт, който може да си сложим и на устните, и като руш. Да, защото има супер много скинкер вътре. Ей. Произвежда се във Франция. Produit en France. И не лепне. Много е вкусен. Кадифен. Но и много хубаво мирише. Пък с четката можеш да си я ползваш за устни, да си слагаш очна линия, да коригираш, да си правиш лунички, да си правиш косъмчета на вежди. Лунички? А тази чанта, този клъч, който може да бъде страхотен аксесуар към всяка вечерна рокля, според мен, а пък може да си го вземете и като най-обикновен аксесуар. Ето сега, например, на мен супер много ми отива. Штрак. Всъщност е също един от топ продуктите на Али и тя е с кауза. Ако си я закупите, 10% от стойността на тази чанта отива за Improve Project, който е един проект и фундация, която помага на жени излезли от домашно насилие. Да. Според мен един от най-големите проблеми в момента на обществото, насилието и насилието в семейството. Така че, ако искате, можете да си закупите тези страхотни продукти, 100% супер качество и виждате колко добре изглеждат, а може да си ги използвате за всичко. Четката е произведена в Италия, нали така? Да, четката е в Италия и е с алуминиев капак, т.е. може да си я затвориш, да се пребереш чантата и да ти е чисто и да пипнеш грима, когато ти се наложи където да си. Сега вече се отправям към бар Петък, за да изляза на сцената в цялата си прелест. Елате да видите къде се привличат звездичи. Това е моята гримьорна склад и въобще всичко, виждате ли? Тук произвеждат леда за бар Петък. След малко ако чуете ти знаете, че това е от ледарката. И свалям с учение и задръжки. Хора, студено е. На мен много повече ми отива костюм, отколкото рокля. Въпреки, че и с рокля съм готина, с отиенчето тук го слагаме в стил. Представих ли ви нашите турби стил Dirty Over 30? Ако искате, може да си ги купите. Струват само 30 лева. И през лятото вътре може какво ли не да сложите, дори може да си ги носите на плажа. Много са сладки. Сега ще ви покажа и с моя розов костюм колко яко ще седят. Штрак! Вижте колко е кул! Имаме в черно и в такъв ленен цвят. Готинко може ще имам сега. Нали? И са ни абсолютно памучни, хубаво направени, колкото и пъти да я перете, ще си остане същата. Ако искате, може да ми пишете в моя инстаграм и ще разберете как може да си я купите. Така, ето вече тук пред нас са наистина големи звезди, като Мария Илиева, Митко Павлов, Юлиян Костов, хора, които наистина греят със своя собствен ореол и светлина. Аплодисменти за тях. Значи все едно съм Майли Сайръс, която ще взима грами. Така ми е. Здравейте, хора! Много приятно! Много се радвам аз на тебе и просто ти си една ера. Вечна, която изпитва мен. Сериозно, много благодаря. Да, защото майка ми е... Най-много обичам някой да дойде при мен и да ми каже: "О, Вики, аз съм израснала с вашата музика." А тук се оказа дори, че не тя е израснала с нашата музика, а майка е израснала с нашата музика, което някакси започва да ме кара да се чувствам като динозавър. Динозавърка или динозавърче? Знам ли кой род точно? Виктория Терзийска! Трябва да мине цялата. Тук може би трябваше бавно да излиза.
Аплодисменти за Виктория Терзийска! Здравейте! Значи, личи си, че много искаш да си на сцената. Значи, тук половин час се размотава. Айде, слизай сега. Златните патета и тук силни аплодисменти. Ето, виждате ги, аз като момичетата не бада, така ще мина. Помните ли ги? Абе, не ги помните, вие сигурно сте много по-млад набор сте, не ги помните, но аз ги помня много добре. Много талант, много хубава нова музика. Браво, момичета и момчета, дързайте и продължавайте в този дух. Категориите са много различни, малко по-ексцентрични, но истината е, че това, което различава церемонията Златните патета от всички други церемонии, е това, че е наистина малко по-алтернативна. Не чак толкова официозна, с по-малко формалности, но наградата е толкова ценна, именно защото идва от бар Петък. Това е първото признание и може би най-голямото за всеки артист.